Здравейте, уважаеми сънародници! Днес, след вчерашното видеоинтервю за българите в чужбина, мисля, че отговорих на много от вашите въпроси. Имате какво да четете, над какво да разсъждавате, така че не виждам кой знае какво за обсъждане. Освен това, че цените на петрола нарастват, с тая продажна сган българското правителство, особено с Натка, момичето на татко, Надя Тонеинска, която е бивша комунистическа снаха на човек от висшата номенклатура на СК, на БКП, която веднага нареди да бъде издигнато знамето на Украйна на българското външно министерство. Тоест, имайте предвид, че сегашната лъжедемокрация е съставена от най-отвратителните същества, свързани с комунистическата партократия. Тоест всичките са дълбоко свързани с БКП, минаха в срещния лагер, за да могат да крадат, да се пълнят джобовете и да не хаят за съдбата на българския народ. В момента, виждате, Иран минира Ормузския проток, за да може да спре корабоплаването в този район и да покаже на щатите, че не те, а той контролира нещата с енергийните ресурси, което ще доведе до страшен срив на много икономики в света. Българската ще потъне, защото родните политически мърши се отказаха от руския петрол. Бойко Борисов е виновен, лично е виновен, той го заяви пред Американската търговска камара, че всъщност на събрание с тях в България, че всъщност той е прекратил енергийните проекти на България, за да може да навреди на Русия и да застави българския народ да слугува на американците. Това е един от най-дълнопробните лидери, партийни буклуци, който България е имала. Човек, който мисли само на себе си и за собственото си шкембе и собствения си задник. Тази причина нас не очакват тежки неща. За сметка на това войната може от регионална да прорасне в световна. За сметка на това бойците на Воинския съюз са подготвени, екипирани, имат запаси, предполагам вече доста по-малко от храни, води, лекарства, екипировка, оборудвани и ресурси, но имате зона, където да се изтеглят. Доста хора от тях са събрали семена, за да можем да сеем, да орем, да произвеждаме, да отглеждаме и да изхранваме населението на зоната, която ще бъде под наша охрана и отбрана. Така че ние нямаме политически стремежи, не гласуваме за нито една партия. За нито една партия не гласуваме, тъй като знаем, че партиите не са в състояние да правят българския народ, да го спасят и да му върнат цялата власт. Без значение коя партия, нито една от тях няма нито интерес, нито възможности, дори тия, които се пишат за опозиционни, нямат никаква възможност. Абсолютно никакви, да свършат каквото и да е било. Да свършат каквото и да е било полезно за българския народ държава. Това е истината. Така че ако някой живее с надежда, че или ви заблуждава, че чрез партия ще ви спаси, имайте предвид, че ви заблуждава, има някакви интереси, поради които го прави, за да може да му повярвате, да ходите да гласувате. А всъщност истината е, че когато отивате да гласувате, вие не гласувате, а всъщност отивате, за да може доброволно, без насилие, да предадете вашата свобода, суверенитет и дел от ресурсите на земята на съответния партиен велможа. Да се лишите от суверенитета си и от възможността някога да претендирате за дял от ресурсите на земята, който ви се полага. Това е истината. Не гласувате за абсолютно никой. Всички, които ходят да гласуват, не подкрепят никого. Всъщност гласуват за първите две партии, тъй като техните гласове, заедно с гласовете на тези
които са гласували за малки партии и за всички нивелиращи в парламента, отиват и се разпределят на първите две партии. Това е истината, уважаеми сънародници. Съжалявам, но няма как да се спасите. Между прочим, искам да ви информирам, че от днес нататък няма да платя половината сума от разследването за активите, банкови сметки, пари, сейфове в чуждестранни банки, офшорни компании, криптопортфейли, възможно поставените лица на партийните велможи, тримата последни прокурори, тримата последни президента, по една единствена причина трябва да ходя на операция. Операцията струва ужасяващо скъпо. Няма как да бъде проведен в България, поради което аз ще използвам паричките, които сме събрали вкъщи, плюс това, ако трябваше да заложим част от дома си, или дори целия, за да отида да се оперирам, така че от тук нататък може самостоятелно да действате. Ако искате наистина, ако наистина някой от вас разбира за какво ви говоря и иска, да изкараме всички сметки, всички парите, конкретните суми пари, които са по тях. Включително дори за някой можем да изкараме за последните 3 месеца или за определен период от 3 месеца, откъде са идвали, къде са заминали парите, кой ги е привеждал, включително сметките на подставените лица, криптопортфейлите, скритите сейфове в чуждестранните банки, където родните политически мърши си крият парите, включително техните частни яхти, самолети, хотели в чужбина, за да не ги вижда тук български народ. От тук нататък народът ще трябва да си ги финансира сами. Между прочим, знаете, че това не е невъзможно. Достатъчно е няколко хиляди българи да осигурят там 50 евро и всичко това да бъде стартирано и свършено за месец, месец и половина. За съжаление обаче времето тече. Това означава, че резултатите вече ще дойдат след изборите. Да, това може да предизвика народа да се вдигне, да помете тая сган, да я изпрати в затвора, да ги прудим да върнат парите обратно в държавата. Проблема е, че нито една партия, нито една, няма истинска комплексна програма за ускореното национално възкресение в България в рамките на няколко месеца, да изкорени корупцията, да реши демографската криза, успоредно с това да ликвидира организираната етническата престъпност и да превърне България в една високотехнологична държава, която да бъде могъща, суверенна и непобедима. Нямат нито една партия, няма такава програма. Само приказки, срещат се с вас, говорят ви приказки, мъчат се да ви заблудят, за да гласувате за когото и да е било. Само и само те влеят в парламента и да продължат да лапат тези огромни суми, които лапат, огромните субсидии, които получават за сметка на нашите с вас данъци, за сметка на нашата кръв, под труд и ресурсите на страната, да си крадат, да си пълнят джобовете, вземат 15-20 хиляди всеки месец, безотчетни извън заплатата, за наемане на офиси, секретари, консултанти и прочее, което означава, че техният стремеж е да ви заблудят по една единствена причина. Да могат да продължат само те да се пълнят джобовете с субсидии. Всяка една партия, знаете, получава няколко милиона през времето, през което е стоял в парламента, а по-старите партии вече са получили няколко милиарда. Така че е време тия пари да бъдат прибрани, в бюджета, да открием и техните сметки по света, да ги заставим тия пари да ги преведат в бюджета. Това са над 132 милиарда щатски долара и евро. Така че тия пари трябва да се върнат, за да може да възкресим страната. Това е, уважаеми сънародници. От днес нататък ще се оправите сами. Казах, имате възможност. В крайна сметка, аз трябва да плащам в момента хиляди евро и долари за операция в чужбина, докато на вас не струва нищо, 50 или 100 евро
няколко хиляди човека, събирате ги за секунди, стартира операцията, сметките им пристигат. Дори аз мисля, че е справедливо паричките, които сте инвестирали в издирването на тези сметки, да бъдат погасени за сметка на парите, които България конфискува от тези буклуци, преди да ги изпратим в затвора, където трябва да стоят и да работят, за да построят отново това, което за 35 години изядоха, изпиха, изсраха, откраднаха и изнесаха в чужбина. Това е за днес, уважаеми сънародници. Войните продължават, руската армия настъпва, Иран се отбранява изключително успешно, нанася удари на своите противници. Един от самолетоносачите е ударен, защото тръгва към Съединените американски щати, към мястото на постоянното си базиране, съпровождан от група кораби, които да го закрилят, защото иначе може някой да го потопи окончателно. Отворете си очите, помислете реално и трезво, мислете логично. Може ли партия с 10 или 20 депутата да ви спаси, когато срещу себе си има 220 партийно-олигархично обвързани мърши от другите партии, които по никакъв начин няма да я разрешат да направи каквото да е дори. И мислейте си за това, си отговорите на въпроса, а защо нито една партия от тези, които твърдят, че са опозиционни, почтенни, честни, не се опиташе да финансира тази операция по света за издирване на сметките на всички тия партийни велможи, прокурори, президенти, пък и на някои примери, включително трябва да стигнем до Иван Костов. И неговите сметки по света и на приближените му трябва да ги открием, защото има много пари, които трябва да връщат на България. И Соломон Паси и прочее. Задайте се логичния въпрос. Защо тогава почтенните казах, и опозиционни партии не взеха да финансират тази операция от субсидията си, щяха да получат документи и фактури, всичко щеше да им бъде наред, щяха да се го четат и да покажаха на българския народ, че само те са честни и справедливи. Да докажаха реално, че са честни и справедливи. Не го направиха по една единствена причина и вие знаете каква е тя. Явно има от какво да се притесняват и те. Лека вечер на всички ви. Господ Бог да благослови всички стойностни българи. Съжалявам, днес съм уморен, бях по медицински прегледи. В интерес на истината дори не ми се говори много. Ще се видим в следващите няколко дни, а известно време след това. Известно време и няма да се виждаме, защото ще замина на тежка операция в чужбина. Лека вечер, бъдете ми здрави, Господ Бог да благослови всеки един от вас и вашите деца и семейства на тези, които сте наистина стойностни и изключително родолюбиви. Това, което всеки един от вас прави, го прави за добруването на децата в бъдеще и за да има нашата любима, прекрасна и скоро отново свободна, суверенна, могъща, велика и високотехнологична